Здравейте! Днеска сме с Ана Ценеян, която ще отговори на всички ваши въпроси, които ви интересуват за един добър старт в Германия. Може ли да ни разкажете малко за себе си и за вашият професионален опит като медицинска сестра? Здравейте, скъпи приятели! Много ми е приятно, че бях поканена от фирмата на Таня Станкова, с която се запознахме точно преди 5 години. И точно тя беше човека, който ми подаде ръка да започна моя нов живот в Германия. Ами как започна всичко? Работих дълги години като медицинска сестра в град Русе, в психиатричен диспансер. Но с годините виждах, че аз специално за себе си нямам никаква перспектива, защото заплащането беше много оскъдно, бих казала, за да водиш някакъв добър стандарт на живот в България. И така, с годините предприех това мое решение да емигрирам в Германия, като започна работа като медицинска сестра. А сама ли дойдохте за първи път? Значи, дойдох с моя съпруг, благодарение на него, който много ме подкрепи в този момент, за което съм много благодарна. Успях да стигна тук, в Германия, чрез нашия личен автомобил и с 2 сака, което може да ви изглежда смешно, но точно така си беше. Започнах веднага работа в фирма АВО. Това е старчески дом. Изключително добър като фирма, като цялостен екип, който наистина помага на идващите работници, независимо нали, като какви, дали като медицинска сестра, дали като флегер, дали като помощник сестра, това няма значение. Важното е, че хората са много отзивчиви и просто ти подават ръка, защото те наистина имат нужда от работници и просто искат хората, които идват, да се чувстват добре и да си работят дълги години с тях, заедно с останалите немски работници и така. А как научихте за нашата фирма? Значи, преди 5 години аз пак казах, че тогава се запознах с Таня Станкова в интернет, която тя много ми помогна с моето начало. Като имам в предвид моето начало с изготвяне на всички документи, с намиране на работа, защото аз започнах с идването, започнах веднага да работя, с немски договор, с всички облаги, които се облагат и немските работници. По този начин. Как се адаптирахте към новата среда и новото работно място? Аз пак казвам благодарение на персонала в старческия дом, благодарение на шефовете, които бяха изключително добри и много добре настроени към мен и към моето семейство, към социалните работници и благодарение на Таня Станкова, която предварително беше нашия кореспондент, така да го кажа, или посредник между фирмата АВО и между моето работно място. А как бихте разказали за първият ви месец в Германия? Ами, как да ви кажа, аз по принцип винаги съм искала да емигрирам в чужбина, защото не ми харесваше живота в България. Нито на мен, нито на мъжа ми. Винаги, точно преди 20 години мигрирахме в Испания, но тогава нещата не се получиха, върнахме се отново в България. И точно след 15 години ни се
даде възможност отново да имигрираме. Тогава вземахме решение да бъде Германия, свързахме се пак, нали, казвам, с Таня Станкова и си дадах една равносметка, че за тия 15 години моето развитие в България си беше останало абсолютно на същото ниво, с промяна в моето заплащане абсолютно оскъдно и минимално и тогава бях абсолютно твърда. Точно по тази тема исках да ви попитам какви са разликите в условията на труд в сравнение с България и с Германия. Условията на труд са изключително различни, значи мога да кажа, че тук можеш да си търсиш правата, абсолютно имаш много застраховки, които наистина важат и които ако не имаш нужда от такова нещо, значи насреща винаги са институциите, които няма да се затворят очите. Какво бихте казали за подкрепата и помощта, която получихте от нашата фирма по време на целия процес? Значи винаги съм била подкрепена от Таня Станкова и от нейните съдружници и работници, които работят с нея. Много често тя винаги се интересуваше, нали, от моята работа в дома, как се справям, дали са доволни шефовите от мене и най-вече персонала. Дали е доволен, дали иска да работи с мене, защото, нали, все пак вие се досещате, че аз съм гостинката в Германия и в този дом, в който работя. По-скоро аз трябва да се приспособя към техния начин на работа, към тяхното мислене, което бих казала, че е много добро. Изключително позитивни хора, готови винаги да ти помогнат, винаги да направят най-доброто, за да може ти да свикнеш по-бързо и да можеш да усвоиш нещата и да се чувстваш добре и да идваш с желание на работа. Много благодарим за милите думи. Бихте ли ни препоръчали на други професионалисти като вас? Абсолютно. Абсолютно. С отворени ръце и с отворено сърце бих препоръчала фирмата на Таня Станкова, на нейните работници, защото те са изключителни, винаги ще бъдат в контакт с вас, ако вие решите да направите първата крачка и да дойдете да работите в Германия. Но бъдете сигурни, че колкото и да е трудно тук, всяко начало е трудно, където и да си отиде, колкото и да е трудно, мога да ви кажа, че човек се адаптира към нещата, защото винаги има подкрепата на добри хора. Какво е най-важно бъдещите ни кандидати, което трябва да знаят и да предприемат стъпките за старта в Германия? Значи най-важното е да имаш някаква цел в живота, която искаш да я постигнеш. Трябва да си абсолютно постоянен в това, което искаш и да намериш правилните хора. Аз казвам, че правилните хора, това са за мен специално Таня Станкова и нейното обкръжение. Благодарим ви много. Има ли нещо друго, което бихте искали да добавите или да споделите? Ами бих искала да кажа, никога не се отказвайте от това, което искате да направите, защото никога човек не знае какво му предстои и какъв ще бъде крайният резултат. Благодарим ви, че споделихте толкова ценна информация за вашият опит и адаптация в Германия. Вашите отговори наистина ще бъдат много полезни за бъдещите ни кандидати. Благодаря.